Здравейте, аз съм Светла и съм щастлив човек с шарени интереси и още по-шарено ежедневие. Като съосновател на 1% промяна, много уважавам тук-там, като една от тези организации, които изграждат новото поколение. Дълбоко съм убедена, че промяната започва от нас и от хората около нас. Започва с дребни ежедневни действия и най-вече зависи от постоянството. Да не си спестяват усилията, да търсят, да питат и да вярват в себе си, защото всеки от нас може различни неща, но всеки от нас може. За мен тук-там е една от силните общности в България, към които принадлежа. Пример за това да събираш хора, да насочваш техните усилия в една конструктивна посока и съм благодарна, че имам възможност да допринасям. А също вярвам, че заедно можем повече, така че присъедини се и ти.